Здравейте! Това е Джоката. Здравейте! А това е Маги. Най-добри приятели в игри и забави. Те ще ни разкажат за своите най-нови приключения в света на животните. За една добра закуска нужен ли е сладолед? Не, Джоката и Маги обичат филийка, намазана с масло и мед. А кой ли дава ни медеца, тъй вкусен, обичлив, любим? Пчелите от цветя прашец събират и в кошерите го прибират. Там прашецът става мед, по-вкусен даже и от сладолед. Лети, лети, пчеличка, събира си самичка цветния прашец, да прави тя медец. А ние с какасика го мажем на филийка. А ние с какасика го мажем на филийка. Лети, лети, пчеличка, събира си самичка цветния прашец, да прави